Здравейте, приятели! Просто искаме да споделим нашия приятелски разговор с моя много добър приятел Петър Петров. Говориме си за свободата и ежедневието. Продължаваме темата на разговор. И сега въпросът е човек как да се чувства наистина свободен във всички аспекти на живота си. Работа, приятели, семейство. Тоест, всичко заобикалящо. Как да се чувства един човек свободен и чувстваш ли се ти свободен? Тоест, ти днеска ми го казваш, че се чувствам свободен, но аз ще провокирам, нали? Защото аз се чувствам свободна днес, но не бях. И знам, че това е един процес на освобождаване, който човек трябва да премине, за да стигне до този момент. Така, да видим ти как го виждаш. Говорим за два вида свобода. Значи свобода духовна. Всякаква свобода. Свобода духовна трябва да се... Аз мисля, според мен, че трябва да се направи едно малко разграничение, за да знаем защото има свобода, има и хора, които са затворени в затвора, но те са свободни. Така. Точно така. Значи, това са свободите, които са ни свободата, духовната свобода. Сега вече материалното може да кажем, човек може да не е свободен, защото му трябва нещо да отиде, но това не е. Ние сме родени свободни по принцип и търсиме тази свобода през целия си живот. Много хора не я намират, много хора я намират. Нали, през различен период от живота си. Но тя свободата винаги е там. Тя е там, за да бъде открита от нас. То е свободата на душата. Духовната свобода, която води до всичко останало. Съгласна съм, за това е най-важното нещо, да имаш духовна свобода. Абсолютно. Защото иначе няма как да се чувстваш наистина свободен. Винаги има нещо, което вътрешно ще изпитваш някаква спирачка. Тоест, примерно, ти можеш да си мислиш: аз съм свободен, имам безкрайно много пари, мога да правя каквото си искам и да си купя каквото си искам. Обаче, ако нямаш духовната свобода или си блокиран в някакъв relationship, в някаква връзка, която те държи в клетка, ти не си свободен. Това е така. Колкото и пари или имане да имаш. Точно за това говорим, че всъщност най-важното е да се чувстваш духовно свободен. Просто си говориме. Да, абсолютно, да, точно това е. Няма нищо по, ще кажа така малко клише, може би, няма нищо по-сладко от това да бъдеш точно в тази духовна свобода в нея. Да я осъзнаеш и да я разбереш. Защото тогава другите не свободи, ако може да кажем така, не свободи, зависимости. Да. Тогава те нямат значение. Точно така. Те не заемат пространство в самите аз, което сме. Ние сме уникални. Всеки един от нас е уникален и носи това нещо в себе си. Да, точно така. Но осъзнавайки на първоизточника на това, което говорим, първоизточник, да кажем, свободата, духовната свобода да е първоизточника, да го приемем от там. Значи, това е нещото, което ни позволява да минем през пътя, през който трябва да минем тук и сега. Да. Да минем през този път. Но другото нещо, което така малко се знае, че ти спомена вчера, мисля, за такива, за грешки или така нататък. Грешки няма. Има само неща, които се случват по различен начин. Човек не греши. Той върши нещата различно. Да. По различен начин, отколкото, да кажем, някой друг ги върши. А ние може да кажем грешно. Дори един човек, като сгреши задачата по математика, това не е грешка. Принципно опитване да свършване на нещата по някакъв начин. По принцип е така. Грешки няма. Въпросът е дали ти го виждаш, т.е. дали човека осъзнава нещо, което е като грешка, или не го осъзнава като грешка за себе си. За нещо, което е направил. Или промяна на пътя. През перспектив, ли как да го нарека? През личното усещане. Гледната точка. Да речем, в миналото много хора се обвиняват за разни неща. Аз съм се обвинявам милиони пъти. Ама не има смисъл. Ние растем, да, точно. Точно за това говорим. Нали? Има много неща, за които човек казва, връща се на това беше голяма грешка.
Но това беше един опит, през който минавам, за да се науча един урок. И си осъзнал или нещо. урок, или нещо. Да. Но... И след това си взел стъпката да промениш нещо. Точно, но това идва, при някои хора идва по-рано в живота. Това е wisdom, нали? Това е Да. как е на Духовната мъдрост. Значи мъдростта при някой идва по-рано, при някой по-късно, при някой изобщо не идва. Да, така е. Но когато да дойде, то окей. При мен дойде доста по-късно. 44, при теб кога дойде? Аз не знам дали още е дошла, опитвам се. Не, според мен по начина, по който говориш, определено е дошла. Да, защото всъщност осъзнаваш най-важните неща. И най-важното е да си човек да е искрен със себе си всъщност. Това е първото. И после да е искрен с другите. Да. Абсолютно. Защото ако ти не си искрен със себе си и се залъгваш, че правиш правилното, или залъгваш някой друг, че правиш правилното, всъщност го усещаш като грешно. Това е малко по-различно. Може ли да кажа две приказки с нас? Това, че лъжне. И дано да се чува звука наистина, защото не съм си взела микрофона, тук малко ме изненада. Нещо това е ще видим после. Сега, за да може да нещо, ние не знаем всичките изискваности, които са свързани в Вселената, в която живеем. Вселената описвам като общо нещо, което живеем в тази енергия. Да. И понякога ние трябва да направим нещо, като го разберем защо и как го правим. Ние не губим своята свобода, ние го правим по-различно това, което бихме го направили, но ние помагаме за всичко останало да съществува в своите си рамки. Разбираш ли какво искам да кажа? Аз може би се изгубих. Не съм сигурна. Май ме изгуби тук някъде. Чай, сега ще опитам да го сложа малко по-тъщо от време на време. Може би, дай ми пример, за да стане по-ясно, ако имаш. Пример, на менечко. Примерно, на мен не ми се, примерно не ми се иска в събота да отида на тенис урока с моя син. Така. Обаче трябва да отида на тенис урока, защото това води до всички неща, които просто ще се случат. Така. Въпреки че аз не искам това да стане. Да, но ти го оценяваш това нещо като приоритет. Приоритет за тебе и за детето. Тоест ти си приел, сложил си някаква ценностна система, по която работиш. Точно. Може и слагане, да кажем, човек си е направил тази ценностна система. Защото при всеки може да е различна. Това казвам. Сложил си, знае, вярва в това, има. Вярва в нея. При нас, да кажем, ние от християнство. Как е на български? Judeo-Christian Orthodox. Ние имаме такива основни stepping stones, такива основни позиции, от които тръгваме. Да. Основни позиции. Вярване, което е за да не лъжеш, да не убиваш и така нататък. Но оттам вече ти изграждаш, всеки изгражда своята ценностна система, но тя е основана на това нещо. При будистите е различно. Горе-долу е свързано, това е същата работа. Горе-долу същите ценности са там. Така че има основни неща, които ние трябва да ги осъзнаем, стъпим върху тях и изграждаме ценностната система. И така ценностна система, това за мен, това е изградена ценностна система. Ценностна система основно при мен е, че аз не съм важния. Хората около мен са важни. Аз не съм важен, ти си важен. Защото ти, ако си окей, ако си добре, ако имаш всичко, което трябва да имаш, ти седиш до мен, за това казвам. Да. Значи и аз ставам важен. Значи на мен ми е добре. Аз не мога да бъда добре или да съм важен, ако човекът до мен не е това нещо. Или обстоятелството около мен, или лудо младо, или танците, ако са. Аз много често се случва в танците, които танцуем. Аз ако не видя усмивката и не видя хората, че са на това положение, в което трябва да бъдат, аз не мога да съм там. Да. Значи в този аспект искам да кажа.
Така, че... Тук може би малко имам да кажа аз нещо, може би по-различно, защото явно го виждам по-различно. Много се радвам да бъде малко различно. Много се радвам да има нещо различно. Защото като майка и като такава хилърка, нали, смисъл вътрешен човек, който много дава. Не знам дали ти си изпитвал този проблем, т.е. когато даваш прекалено много от себе си. И аз съм изпитвала такъв период от живота си, в който толкова много съм давала, че съм забравила в себе си да се нахраня, да си взема почивката, която съм имала нужда. Разбираш, т.е. основните неща. Нали знаеш, това, което искам да кажа е, както в самолетите казват, първо си сложи маската на тебе, за да може след това да те сложиш на детето, на човека до тебе. Да. Тоест тук те провокирам, защото ти казваш обратното. Аз не съм важен, а важни са хората до мене, но според мен е обратното. Първо трябва да обърнем внимание на себе си. Трябва просто да го префразирам малко, нали? Но и важността на това. Ние всички като единици сме много важни. Затова за да може всичко да се случва. Аз не го подценявам това нещо, нали, като промени, което... Но аз мога единствено да съм щастлив, да кажем. Ако хората около мен или това, което става, има щастие и са щастливи. Да. Айде това да го е кажем, защото не ти за важно, си може за би щастие. много чувствителен и усещаш енергията на другите хора. Това съм съгласна 100%. Аз може би не се изразих. Да, тук е енергийно, не, точно така, енергийно, когато не си в атмосфера, която е, как да я наречем, не се чувстваш добре и когато енергията около тебе не е добра. Тоест и ти се опитваш да подобриш енергията, в случая чрез танци, нали, да направиш хората щастливи, каквото може, защото ти знаеш, че когато ти ги направиш тяхте щастливи, ти ще си, тъй като си близо до тях физически, ти ще се чувстваш по същия начин. Това е, което ти ми каза. Даже и да не е това, да е само... Да, така е, точно това е, но има нещо друго. Нещо друго, което може да говорим за дистанцията, квантова физика, да говорим за квантите, които може да са на милиарди светлинни години един от друг, те реагират по един и същи начин. Значи, така е, да. Значи, какво искам да кажа, че ако тук, аз съм тук сега, но физически има на другия край на света, или в България, или в където и да е, има нещо, което трепти със същата енергия. Нали, да кажем, примерно ще кажем, не знам, що е така. Да кажем, човека, ти. Друг човек. Ти си човека, който отиваш в някъде, не знам защо, но ние имаме този connection, нали, това нещо, което се получава. Вибрираме на една и съща частота. Така че, ето там се получава същото, не трябва да има физическото, нали, задължително да си един до друг или с човека, да има постоянно връзка, контакт, физически. Защото носи страхотно много. Абсолютно. Аз имах един приятел. Абсолютно. Една историка да споделя. Значи, когато започнах да танцувам професионално, аз знаех, че обичам танците. Много танците бяха всичко за мене. Друго нищо не съм принял. И си танцуваме и застанах професионален танцор и бях солист на ансамбъла Родопа Смолян. И нещо не бях напълно удовлетворен от това, какво правя. Иначе всичко, нали, технически и така нещата стават. Има много добър приятел, той е един от най-добрите ми приятели. За съжаление, него го няма сега. Сядаме една вечер в Смолян, в неговата къща, ракийката отваряме, салатките правим и си говорим. И аз му казвам, слушай, всичко имам, всичко съм позил, обаче нещо ми липсва. И нали, това ме погледна, вика, знам. Виж, какво ти липсва? Той каза какво? Вика, ти не танцуваш себе си. Ти танцуваш всичко останало, което е поднесено към тебе като материал, като това се изисква, ти го правиш това. А ти трябва да почнеш да танцуваш себе си. Точно така. Значи, да намериш твоя автентичен себе си. Взимаш материално, ти слагаш себе си и душата в него, нали, не можеш да го направиш. Така че, нали, това беше нещото и за съжаление, нали, иска да кажа връзката, която е. Аз бях тук, а той беше в Южна Африка. Саут Африка, държавата там долу. Преди да се съберат? Или след това? След като вече аз дойдох 93-та година тук
95-та в Щатите, 95-та той замина за Саут Африка, за Южна Африка. Да. Имахме оговорка, примерно той като свърши там, каквото правеше, да дойде тук и да не така просто да имахме някакви планове, няма значение. Да. Но ние винаги се усещахме какво става. Аз го усещам, когато е там. Значи, една вечер беше, аз не мога да спя. Да. Ама ужасно, чувствам се много зле, ужасно, не мога да нищо. Не знам какво става. На другия ден се събуждам, виждам, че имам телефонно обаждане от България, от жена ми. Вдигам телефона, виждам аз какво става и тя ми пише, че той е загинал. Имахте много силна връзка. Значи има това нещо, което носи с нас и ние тогава не го осъзнавах така, както сега. Аз винаги го осъзнавам, затова като правя поклон на края на танците, винаги има поклон за него, защото от него съм научил много. Та винаги си е там, къде трябва да бъде. Тата и чуда. Ние отидахме на много така интересна посока за как хората са свързани, независимо колко са далече един от друг. Да. И когато има някаква връзка, значи, тя се по същия усеща. начин, прекрасно, когато има и допира, който усеща на вибрациите, има там. Но има и другото, което дори да няма това нещо, то пак се усеща. Пак се зарежда. Ти вървиш и правиш, усещаш, виждаш цветята, дърветата, вятър. Да, това всичкото е енергията на любовта, която ни е създала. Така е. Така е. С това сме съгласни. Откъдето да дойде, това е нещо. Това е, защото това съм аз. Според мен всичко е създадено от една енергия, светлина, която всъщност е любов. Значи, човека, тази система, която е създала, създател, Господ Бог, както искате да го наречете, за мен го е направила от любов. Нали? И най-интересното е, че днес така ме осени тази идея, значи излизам на разходка с сутринта с кучето, гледам, разхождам си дървета, вятър, слънце много хубаво и викам си на къла, добре де. Защо сме тук всъщност? Просто ние сме тук, за да изпитаме цялата тая красота, т.е. живота, който е един подарък за нас, който ние сме тук да изживееме по най-добрия възможен начин, да му се насладиме, който понякога е трудно, защото имаме лимитациите на човешкия мозък и conditioning, така наречените, нали, минало, хора, които са ни провокирали, когато сме били деца или са ни възпитали, са ни променили начина на мислене, но реално погледнато, ако ние сме били изцяло обичани, ние сме изцяло в тая енергия на любовта. Много рядко може да се случи това. Но това рядко се случва, но много зависи. Това се е случило с Исус Христос, когато е бил там. С Исус Христос се е случило. Само там и в някои други такива много редки личности, които има. Всички другите сме. Всички другите минаваме там. Минаваме през обучение, минаваме през училище. Училището на любовта. Училището на любовта. За да разбереме аджиба какво е любовта, къде да я намерим, на кого да я дадем, да я даваме ли въобще или да си я държим за себе си. Давам. Всичко се дава. Само даване. Никога не дръж за себе си неща. Давай ги от себе си. Давай, ако имаш, обаче за да имаш, някой ти е дал, как когато си бил дете, т.е. както са му дали на Исус Христос. Нищо, той е там. Той е там, ама ти нямаш достъп до него, ако не си го усетил. То просто е заключено, ти трябва да го отключиш. Може би е заключено. Как да го отключи един човек, който е бил заключен? То ще се покаже, ти трябва да вярваш. Как не може, как и сега, имаме много, ще дойде, той изведнъж се получава. Да. При мен се получават такива неща. Според мен трябва човек да намери нещото, което го отключва. Ключето. Да. Дали ще е танца, дали ще е музика, дали ще е рисуването, дали ще е нещото, което човек прави, създава, креейтва, нали, с други думи. Защото
частицата от Господ, която ни е създала, е такава създателна енергия. И ти казваш, ние, нали, я държиме, имаме в себе си, да я отключиме. Тоест, за да отключиме, ние трябва да даваме повече, да се опитваме да се свържеме с тази енергия. И нещо трябва да се създава. Всеки ден се събуждаш и нещо трябва да се създадеш. Дали ще манджа, нали, някакво... Трябва нещо да я създадеш и да го направиш с любов. Защото ако не го направиш с любов, първо ти нараняваш себе си и второ това нещо няма да се получи. И няма да зареди никой. Нито хората, нито планетата, нито... Нали, първо трябва да сме спокойни, да сме in alignment с това, което сме. С нас. За да може да създадем и да дадем. Това първото нещо е, ставаш, медитираш и се свързваш със себе си. Не първо не ставаш и кажеш, че животът е прекрасен. Животът е прекрасен, животът е прекрасен. Животът е прекрасен. И е кратък при това. Не, изобщо не е кратък. Как да не е кратък живот? Той винаги го има и винаги ще го има. Ама сега ти си в Петър, тялото на Петър ти е кратък живота. Ти не мога да го усетиш и така. Да, ама то си върви. Това е тази частичката, да говорим, тя си върви. Просто докато Вселената изчезна, ако има Вселена, докато всичко се изгуби, някъде си... Има всичко, има. Има multidimensional, ние живеем, както казваш, в много светове в едно и също време. Сега поне има още стотина такива, като мен и те дет седят същите и си дърдорат. Може да не са същите, но приличат на НЛО-та някъде. Добре, това е писане.